Здравейте! Отново сме заедно в съботния следобед. Вие сте с Вечната музика, а аз съм Марио Николов. Предстоят ни срещи с български творци, които заслужават поклон за своята неуморна работа и талант. А в студиото ни ще звучи много и красива музика. В предаването ще видите Вили Стоянов за поредната среща с Деди Йожи, Мирослав Кръстев, как се прави музика в ъгълчето на България, Виктор Вичев, още един блестящ български талант. Добре дошъл отново в нашето студио на Вили Стоянов. Здравей, добре заварили. Ти си неуморен. Еми да, така съм решил. Неуморен две посоки. Едната посока е да се занимава с млади хора, да популяризираш техните постижения, да ги учиш. А другата посока е да популяризираш и да върнеш популярността на музиката на Йосиф Цанков. Да, това точно така е. И наскоро си давах сметка, че може би това е нещо, което ме прави най-щастлив, най-така ме изпълва с енергия. Това, че осъзнах, че със сигурност искам да се занимавам с музиката на дядо ми, защото тя наистина е музика на много влюбен човек. По презумпция много влюбен. В живота, в баба ми, в музиката, в България. Много силно влюбен в България. И това, че успях да намеря отклик сред млади колеги, с които да направя ето както е сега този квартет тромбони, както е тази банда, която направих, The Essential Funk Trombone. Въобще, както и обикалянето ми с духовите оркестри, това са неща, без които те изглеждат много, но всъщност всичките са абсолютно логично свързани и те не ме уморяват, напротив, изпълват ми живота, нали? Колкото място са оставили трите ми деца, толкова всичко останало е запълнено с тромбон и с музика. Ти каза, че той е носил в сърцето си България, но и много от българите продължават да го носят в сърцата си. Йожи, Йосиф Цанков. Искрено се надявам. Аз, за щастие, ти си един от хората, с които на тази тема може да се говори много. Благодаря ти. Но пък, за съжаление, си един от немногото. Защото, да, установих, че слава Богу, БНТ, БНР и още няколко мънички оазисчета на паметта, на голямата музикална обща култура, на музикалния интелект, все още хранят така хубави чувства и се опитват да поддържат огъня по отношение на това каква е била България в първата половина и малко след това на миналия век, защото тя наистина е била много, много европейски, много световно ориентирана. Свирането на българския музикант е феноменално красиво и много, много емоционално, много изпълнено със съдържание. Ти свириш на тромбон, това е ясно, да. Но защо реши, че музиката на Йосиф Цанков е подходяща, за да се изсвири от квартет тромбони? Това е много интересно. Ами, професор доктор Атанас Карафезлиев, чийто асистент имам честа да бъда от тази година в Национална музикална академия. Който също е бил наш гост. Който също е бил ваш гост.
и който имам удоволствие да наричам, освен мой колега, освен професор доктор и мой приятел, защото с него подхванахме много различни неща, но той винаги е полагал изключително усилие за провокирането да се създава нова музика за тромбон българска и реших, че ще се опитам да напиша по някакъв елементарен сравнително начин нещо като сборниче. Сега кръстих го 20 миниатюри за 4 тромбона, т.е. си е сборник, една папка с 20 произведения на дядо ми, разписани за 4 тромбона с различна трудност и различни мънички предизвикателства вътре, които да отварят инстинкта на младежите за свиране на такава музика, защото това не, ако и дядо ми да може да бъде наречен класик на българската танцова и забавна музика, това не е класическа музика в смисъла, в който ние... В смисъла, който употребяваме, да. Напротив, това е танцова и забавна музика. Но е много красива. Също време, мелодиите, да, те се запомнят много лесно, но всъщност не са кой знае колко лесни за изпяване, респективно за изсвирване. Но аз мисля, че се получиха добре. Мисля, че има как по тях да бъде преподавано. Има много какво да се търси, защото различните капанчета, които съм сложил, са всъщност много елегантни и чрез тях може много, много неща да се осъзнаят от младите тромбонисти, които ги свират и се гордея, че в тази част от 1911 до 1971, времето в което е бил жив и творял моя дядо Йосиф Цанков, в България е имало толкова много красота и романтика. Като казвам България, имам предвид всички нейни градове, които в този момент са се изпълвали с нов живот и са искали да комуникират чрез изкуството и чрез хората си с целия свят наравно. Надявам се всичко, което казваш, да стигне до зрителите на нашето предаване, чрез нашето предаване да стигне до хората. Защото това може би ще ги направи малко по-добри. Да, да. Виж, ето сега, примерно, как във всяка друга ситуация това клише би било... Да, клише. Но пък според мен е точно такова. Аз мисля, че ние имаме сериозна нужда от това. Да не говорим, че последната година... Ако не ни е убедила, че ние трябва да сме още по-добри към себе си, още повече да се обичаме, не знам какво би могло да ни убеди. Ето, случи се нещо толкова страшно, нищо по-хубаво няма от това да знаеш, че по-добре да кажеш на други обичам ти или да направиш нещо красиво, да послушаш красива музика, да посвириш красива музика. Благодаря ти за участието. Аз благодаря за вниманието. Радвам се, че беше наш гост. Мерси. Thank you.
Освен настроение, какво ви носи музиката на Йосиф Цанков? Какво е тя за вас? По мое мнение, музиката на Йосиф Цанков е с, как да кажа, много ясни и чисти послания. И всъщност там през цялото време става дума за любов. Любов, която обаче в случая се получава в днешно време е може би почти невъзможна. Тя защо? Е, защото тя е много... Защото тогава са били съвсем други времената. По-романтични, най-вероятно. Във всички случаи. И за мен, всъщност, това беше и най-интересното, наистина, да се докоснем до една музика, която наистина е създадена от едно наистина съществуващо вдъхновение. Те поспели да те вдъхнови тази музика? Да, разбира се. Аз много се радвам за тази покана да свира в този квартет. Защото имах възможността да се запозная така по-подробно с песните на Йосиф Цанков. И това е много готино нещо за мен, че можах да ги свира и особено в този състав, по един по-различен начин. А ти като най-млад, какво те вдъхнови? За мен най-вече музиката на Йосиф Цанков носи едно спокойствие. Тази музика така поражда само позитивни емоции в изпълнителя и в слушателя. Аз също много се радвам, че имах възможността да съм в този квартет и да се докосна просто до тази прекрасна музика. Пожелавам успех на проекта. Благодаря. Благодаря. Удоволствие за мен е да връча тази награда на господин Мирослав Кръстев, директор на Симфонията Видин. Това е музикално събитие в категория класика на вечната музика за месец февруари 2021 година. Поводът да получите тази награда е номинацията и гласуването от зрителите на вечната музика за вашия концерт по повод 265 години от рождението на Моцарт. Благодаря, благодаря. За нас е чест. Естествено, радостно е човек, когато успява, когато получава отличие. Много се радвам, че толкова много хора ни подкрепиха. И това е един стимул за нас да работим в този дух. Кои композитори и каква музика предпочитат вашите слушатели и зрители на Симфонията Видин? Симфонията Видин има доста широк репертуар, доста богат в всички жанрове. Подготвяме така програмите, че да има и класическа музика, но и програми, които да предизвикат интерес в публиката. Надявайте се, че по този начин те ще следващия път ще посетят концерт на Симфонията Видин с изключително класическа програма. Очакваме хубавото време, топлото време, времето, в което можем да излезем навън. Успех пожелавам. Благодаря. Всичко добро.
Благодаря. Добре дошъл във вечната музика на младия талантлив пианист Виктор Вичев. Здравейте, мерси за поканата много. Кой избра инструмента пиано? Ами, първо започнах да пробвам на цигулка да свиря. Не ни хареса колко много скърца и как ще е голям зор, докато я слушам, като репетирам на нея. Реших да пробвам с пиано. Записах се на пиано от подготвителна в музикалното в Пловдив и от тогава почнах с пианото. Баща ми е пианист, естествено. Аха. И? Харесва ли те? Е, и да. Много добре. Имаш много награди вече? Да, да. От различни конкурси? Mm-hmm. Стимул ли е един конкурс за развитието на млад музикант като теб? Относително е. Естествено, да, като награда е за труда ти, който си положил, но това не трябва да е единството нещо, което ти тика напред. А какво трябва да ти тика напред? Ами, аз гледам винаги като свиря да си... Да си казвам, композитора, който го е направил това, ще се радва, като го чуе това, което го свиря аз. Следиш композитора, верен си на композитора и интерпретираш по твоя начин всичко, което свириш. Да. Иначе да, аз мисля, че ако някой каже, че наградите не са никакъв стимул, с почти сигурно лъжи. Защото, като спечелиш награда, естествено, става ти хубаво и естествено имаш стимул да продължиш да го правиш. Така че да, колкото повече си на сцена, толкова повече свикваш, знаеш чувството и го усвояваш, защото това все пак е професията като музикант. Композираш, снимал си и във филм? Да, с композициите започнах от, доколко си спомням, втори-трети клас. Тогава започнах да пиша, в смисъл, още ги няма на ноти, естествено. Но тогава почнах да си измислям малки валсчета с проста структура тогава. В 3/4 ми бяха почти всичките композиции тогава, които бяха около 3-4 малки неща. Още ги нямам на ноти, нито една композиция нямам на ноти още. А защо не ги напишеш? Защо не ги нотираш? Не съм го приемал чак толкова сериозно все още, за да го направя. Но в скоро време се надявам да почна да ги нотирам.
За филма на Милчо Левиев, казва се Silent Movie. И те избраха да играеш малкия Милчо Левиев. Да, да, да. Тогавашната ми госпожа Попиано ме записа на кастинг и ме приеха за ролята просто. Бях с Милчо Левиев на сцена, си спомням, говорихме си. Това е чудесно, че да. Си има възможност да се докоснеш до музикант от такъв ранг. Много интересен човек беше, това мога да кажа. Харесте като човек? Да, да. А как свирихте заедно? Ами, имам спомен, че той... Аз му свирих една от тогавашните ми композиции, това бяха първите вече, много простички. И той моментално го направи на джаз. Буквално, все едно го е свирил през целия си живот и го импровизира толкова добре джазово, че направо... На теб това хареса ли? Да, много. До ден днешен си го спомням. Ти си ученик в Пловдивското музикално училище, едно старо училище с традиции. Как се чувстваш там? Много добре. Имам късмета да съм с много добър педагог по пиано и много добър директор. Нели Попова Коева, учителя ми по пиано се казва Елена Велчева. Какви са твоите мечти? Какво се мечтае Виктор? Ами, един ден да свиря с Белинска филхармония. Да, да съм солист. Чудесно! Пожелавам ти мечтата да се сбъдне. Благодаря. В последните минути на нашето предаване ви припомням, че имате възможност още няколко дни да гласувате и да подкрепите вашите фаворити за музикално събитие на месец март в категориите класика и джаз. Ето и номинациите. Категория класика. Концерт на симфоничен оркестър Пазарджик с диригент Григор Паликаров и солист Борислава Танева пиано, проведен на 11 март. Премиера на операта Моцарт и Салиери от Римски-Корсаков на Държавна опера Пловдив, състояла се на 13 март. Режисьор Елена Стоянова, музикален ръководител Драгомир Йосифов. Симфоничен концерт на Русенската филхармония, състоял се на 13 март. Диригент Владимир Шейко и солист Геннадий Демянчук, пиано. Категория джаз. Концерт на джаз формация София и струнен квартет Емоция, състоял се на 2 март в София. Концерт на квартет тромбони по музика на Йосиф Цанков, състоял се на 20 март в София. Не забравяйте да гласувате в сайта на БНТ до средата на април за вашето музикално събитие за месец март. Аз съм Марио Николов, а вие бяхте с вечната музика.